Здравейте, клипоманияци, аз съм Руслан Романов и днес, просто днес съм супер хайпнат да ви предоставя този пак опенинг, защото си паднаха уникални неща, ако не се лъжа, 4 лоукаута, 2 информа, 2 тимов да си, супер яките неща наистина, и да ви питам, можем ли да ударим 200 лайка, днес наистина целта е голяма, но 200 лайка си мисля, че способни сме да ги направим, не знам, прямо гледаността на миналите видеа не, но спрямо тимов да си за пак опенинг, и то с толкова хубави играчи. Просто ако не ги направим, би било грях, така че печаги, споделяйте видеото, харесвайте, знайте си всички линкове отдолу, абонирайте се за PlayGasm, да ви кажа. Да, нека започваме. И тук има един 35k пак и един 50k пак, затова просто искам да щупите лайк бутона за тези пакове. Има повече рери, повече голдове и още повече айтеми в мегапак, затова се казва мегапак, защото има супер многото неща. Това взето нека го отворим и нека видим дали имаме шанс да ти мога да си взем от тези два уникални пака на обща стоеност 85k. Ако от пакове за 85k не успеем да вземем поне 15, не знам, просто нека ги отворим. 3, 2, 1, пау! Нещо ми дай, моля те, айде. О, панел, добре. Нека видим. Добре, нормален панел е. Аржентинец, кам. Не ми си да се кури, че може да не съм сигурен. Ако е Евър Банег, в смисъл не е нещо добро, но все пак, Евър Банег. Оу, Форсберг и Чичарито и Медел и Лингард, добре, този пак ми хареса. Я да видим какво, колко струва тези печали. Банег си мисля, че ми струва нещо, добре. Може би този пак да сме взели 7-8k, има тук някакви глупости. Фитнес и майко мила. Rare Players пак 50k пак. Ако от тук не е пак, нещо не знам тук дали има ли 50k пак изобщо. Да, има 50k пак. Rare Players пак, виждате, че е 50k за хората, които не джитат толкова много FIFA. Гледахме скоро някакви пак опенинги с 50k пакове на стари FIFA. Хубави неща се падат. Нека видим дали на наши ни се пада нещо хубаво. Аре, Team of the Season. Ако не ми дадеш панел, не знам просто. Трябва да избием още примерно 7-8k. Пак искам Team of the Season. Нека видим просто. 3, 2, 1, пау! Впрочем, джойстика ми свети в синьо, надявам се това да е на късмет. Аре, нека ми. Панела, информе това, това е спешъл. Обаманяк ми кажи, че е. Французин, кам. Забави лоукаут това, кой е това за бога? Кой е това? Окей, Димитри Пайе лоукаут. Димитри Пайе, yes. Лоукаут, Димитри Пайе, добре бе. Вижте типа, който съм сложил. Лоукаут, Димитри Пайе. Добре! 87 рейтинг, няма да струва супер много, но е лоукаут печагин. Майко мила, нека видим какво още се крие в пак. Аре, нека видим. Пау! Уу, и Варан, и Лукас, и този печага. Добре. То пак ми хареса много. 36-ка, добре. Аз съм доволен. Варан колко е? Варан и той е 20-ка. Добре бе! Ха-ха, ес! Yes, трошете лайк бутона, ние продължаваме напред. Изпълняваме този чайник за втори път. Разбирате ли, просто очаквам нещо наистина уау и да не е попе. Ако е попе, просто, разбирате ли, падам на земята и почвам да рева от тя, да чупя тук, да мачкам, да блъскам, да не знам какво още мога да направя. Важно е да не ни се пада попе. Абсолютно всеки един, да не е попе. Всеки един. Така че нека изпълняваме просто челенджа. Нека си вземем награда. Само така не ще повече кемс. Не, няма да стане повече. Както и да е. Важно ни е да не е попе, защото ако е попе. Ако е попе, лошо. Premier League Team of the Season. Челенджа е изпълнен. И вземем Premier League Team of the Season плеера. Нека отиваме и го отваряме. Просто чупете лайк бутона. Пичаги. Втори Premier League Team of the Season Player за тази вечер. Това ми е втори акаунт тук, каквото и да пакна. Ако искам и 98 Салах да пакна, и 96 De Bruyne да пакна. Който и да пакна, аз няма спечели нито един коинс от това. Играч просто няма да бъде използван нито един матч. В момента го правя абсолютно изцяло само заради вас. За може да видим какво наистина можем да отворим. Така че не го направим, би било добре да е по-висок рейтинг, за да ни помогне за бъдещия избисител. Да, аре, нека ви го. 3, 2, 1, пау. Аре, дай ми нещо наистина масивно. Аре, нека видим, искам 90+. Да не е попе. Хо-хо. Англичани, не попе! Попе.
Попе, мразя ви, ей! Мразя ви. Ненавиждам ви, какво да ви кажа? Честно ви кажа, сега ми стана много тъпо за 50-те, както съм дал за това глупово извести. Мразя ви, ей! Просто ви ненавиждам. Глупавия скапан попе. Скапан попа. Вичай, в момента ще отворим два пака от по 25к пак. Започваме с... от по 25к пак. От 25к започваме с първия Team of the Season. Няма да има в този Silver Animation, което наистина е скапано. Както и да е, нека видим какво има. Добре, да отворя още някакви други пакове, но съзнах, че 12 и нещо трябва да ставам 7. Тече, аре, втори 25к пак да видим какво ще ни даде. Аре, Team of the Season, Team of the Season, Team of the Season. О, панела, панела, добре, не е Team of the Season, панела все пак, нека видим. Немец, голкипър, но аре това, не, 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 добре, все пак, тер Штеген, добре. Секунда ми скоро сърцето, защото като видях, че е локалт, мисля това за право на човек. Бях почти сигурен, че това е нова. Пичаги. Марк Андре Тер Штеген не е никак лошо. Локалт пак ме тук. Какво ви кажа, може чупите лайк бутона, едни 100-150 лайка, може да ударим този Team of the Season пак, опа, и започваме с едни хубав Марк Андре Тер Штеген. Нека видим какво вътре има, какво има вътре в самия пак. Охо-хо-хо-хо! Три рера, три панел. Абе, нормални ли сте, бе? Абе, добре ли сте, бе? Той струва 20 000. Е, не. Сега ще отворим Premier League Team of the Season Player, пичай. При това трябва да сложим някакъв гаден position change. Примерно то пичага... Пичага, но то има цял смисъл, не е някакъв ранда. Излагаци. Ще пакнем, мислиш, че ще пакнем поп. В смисъл, това е най-слабия Premier League Team of the Season, вижте, изпълняваме Premier League Team of the Season. Ето си, сега ще отидем да видим какви играчи има. Premier League Team of the Season Player, пичаги. Това е момента, в който можем да пакнем нещо наистина масивно. Така че, освен да го отворим, освен наистина да пахнем нещо, не знам, уникален Team of the Season, аз просто тръпна в очакване, нека го отворим просто. 3, 2, 1, пау! Просто аре дай ми нещо, бе, човек. Аре да видя нещо. Добре. Немец! Лав крил! О, Лерой Сане! Лерой Сане! 93 Лерой Сане, пичари! Лерой Сане! Yes! 98 пейс! Лерой Сане! Yes, пичари, Лерой Сане, пак на майка ми, yes, бе! Лерой Сане! Кой каза Лерой Сане? Ху-ху! Пичаги, 98 пейс, 91 шутинг, 93 пас, 97 дриблинг, 87 физика! Няма какво да ви кажа, това е уникален играч! Ето това е нещото, което трябваше да пакнем тази година. 93 Лерой Сане. Майко мила. Ху-ху. Yes. Палци не го разподелите просто това чудо. Не знам какво да ви кажа. Уникален играч. Те има 5K пак. Аре, нека видим. Нещо. Панел. 5K пак. О, Инфор 5K пак. Португалец, кам, кой си ти? Локаут ли си? Локаут в 5 капак, чакай да бъде за това. Майко мило, локаут в 5 капак и хор. Какво за Бога е това? Уау, човек. Локаут и хор в 5 капак. Какво сте на хоре просто? Вие може да видите на камера, бе? Ама, бейте на хоре. Гречи палците нагоре, печали. Номер 8 излиза Фернандес. Нека видим колко струва Inform в 5K пак. Колко се радвам, че в момента записвам абсолютно всеки един пак. Оф, тъй кът стане. Никва не му е цена. Нищо не струваш! Но се някога му да ти използваме тъй, че живи и здрави. What? Чапа, два рера в 5K пак? Като един Inform? Окей, продължаваме 5.
Ами печали, това ще бъде от този пак опенинг. Надявам се общо взето да ви е харесал един не лош пак опенинг, поне според мен. Може да изразите, мнението си в коментарите. Няма и видео, в което да не си сбъркам думите, но както и да е. Наистина, лично на мен ми допадна пак опенинга, защото обработих го наистина с кеф. Това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте, споделите, абонирайте се, ако не сте го направили, знаете, Плейгаз метод в описанието заедно с една камара глупости. Може да ме последвате във Facebook личен ми Руслан Романов на кирилица, така се пише и Facebook страницата, може да харесате. Това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте. И както казвам, аз живи и здрави и до следващия път.